Така хора, аз го казах миналия път, че се оказа, че трябва да си обърна камерата така. Защото аз по принцип снимам доста в TikTok и не знам, че камерата ти трябва да е така, когато снимаш видео. Не е така. Добре, извинявам се, снимам доста в TikTok, съжалявам. Така, може да ме откриете в TikTok, ще видите там, такова. На практика, ние с Май вече не се виждаме често. Да видите вие сте канала на мен. Да, ние с Май не се виждаме често вече. И този канал ще се бъде само мой. Аз искам да реализирам някаква кариера като инфлуенсърка. Може би като тинейджърка искам да имам такава кариера. Аз в момента съм тинейджърка, затова искам може би сега да имам такава кариера. После не искам, като стана голяма. Но до университет и такива неща и после след това искам да взема друга кариера. Искам да съм такова. Ще уча за дизайнер, който е страхотно. Искам да съм дизайнер. Първо ще пробия с клипчета, после с модните ми тенденции. На практика не ще се намираме Коледа, понеже Коледа наближава. Изговорим много приказки, така че нека почваме. Хора, аз си отварям коледен календар с ето такива. Те са пак различни кремчета, серуми за лице, за тяло. И да, имам адвент календар. И на практика сега ще отварям, имам доста такива. Така хора, сега ще пресъздам визията да видим каквато искам да съм на тъжеството коледното даскало, защото искам да съм с него. Извинявам се, че съм по пижама. Съжалявам. Така, визията ми даскала ще бъде... Сигурно съм, че искам да изплача видео, защото хора, вижте, блестящо е. Или на Коледа, в смисъл, или на Коледа няма да съм изплача видео. Или на Нова година ще бъде с него. Или на Коледа. Защото вижте, той е... Сега ще се почуя дали да го носа на коледното тържество. Защото хора, не с много. Така, аз влизам в тинейджърска възраст, ще съм баш тинейджърка. На 11. Тук може би леко съм лега. Извинявам се, че се казвам годините, но да не бамбайте. Защото в TikTok видя ги бамбат, ама на YouTube мисля, че не е незаконно да си на 11 вземаш канал. Впрочем, не е мой, на майка ми е. Да, така. И, да. Всичко си обработвам на тъмните. Харесва ли ви обработката? Не знам. Така. Това наверно ще бъде или на тържеството с него, или на Нова година. Ще трябва да го избера. Защото хора, аз понеже не навлизам, както ви казах в тинейджерските години, купих си вчера 2 чорби и да празници. Съжалявам, че така още съм го разпаковала. Съжалявам. Идват празници. И си купих това чорби на Сансей. Беше ефтино, 7 лева. Не съм го пробвала, обаче цвета ми изглежда изкушително.